Здравейте отново с вашите въпроси и темите, които повдигате. Започвам с анализ на последното състезание Гран При на Унгария и темите, които повдига Даниел Димов. Като той пита на какво се дължи успеха на Ферари в Унгария, имаше ли проблем с Нико Росберг, ще успеят ли Ферари да се борят с Мерцедес до края на шампионата. Лично той не вярва в подобна перспектива. Дали наистина има подобни шансове. Значи, първо Гран При на Унгария беше едно необичайно състезание. Аз смятам, че доминацията на Ферари изненада изключително много хора, но тя бе действително следствие на няколко фактора. Първо, великолепният старт, след който двата автомобила на Ферари отидоха далеч напред пред останалите, а Нико Росберг през целия уикенд беше много далеч от оптималните възможности на автомобила. Ако състезанието бе започнало по-добре за Льюис Хамилтън, след всичко това, което наблюдахме в тренировките, смятам, че надпреварата щеше да има коренно различен характер. Почти съм убеден, че той нямаше да остави съвършено никакъв шанс на останалите да го настигнат. При Росберг имаше страшно много проблеми през целия уикенд. Значи, започвайки с настройването на автомобила, имаше грешно намиране на настройките още в петък. След това нещата започнаха по някакъв начин да се коригират, като очакваха в Мерцедес в неделния ден, тогава когато температурите всички предварително знаеха, че ще паднат с 10 градуса, промяната в тази метеорологична обстановка и в тези температури да доведат до ликвидиране в голяма степен на завиването на автомобила на Росберг. Просто Росберг, търсейки една продължително добра работа с двата типа гуми, намирайки все пак в някакъв така приличен начин на работа на колата с повече гориво. Нещата обаче до последния момент не бяха в добра кондиция при него. При Хамилтън всичко се получи добре и просто лошия му старт, първата обиколка, излизането му от пистата го изведоха много назад в колоната. Но като цяло капацитета на Мерцедес просто беше много далече от онова и при двамата пилоти от онова, което колата наистина имаше като възможности. Така че не бива да се заблуждаваме, Гран При на Унгария беше прекрасно състезание, много интересно, но при всички случаи, чисто технически, проблемите на Росберг бяха огромни. В хода на самото състезание също той предпочете да сложи твърди гуми след първата смяна, защото просто чувстваше колата по-добре. А пък втория му стоп, тогава, когато излезе автомобил за сигурност за изчупеното предно крило на Хюкенберг и така нататък, втория му стоп, както после обясни вечерта и Тото Волф, беше преждевременен. Тоест, в Мерцедес трябваше да изчакат самите хора в Мерцедес и признаха това като стратегическа грешка, трябваше да изчакат още няколко обиколки, не да влиза веднага Нико в бокса, за да могат в финалната фаза да използват отново меки гуми, което щеше да му позволи първо да ги заграе по-добре, да не се стига до този пряк контакт с Дани Рик в финалната фаза на състезанието. Просто нещата са съвкупност винаги от множество фактори. Всички тези фактори бяха насочени един вид срещу доброто представяне на Нико Росберг. Казвам, няма вина никой за това, просто така се стичат обстоятелствата в определени състезания. Но пак, връщайки се вече на втората част от въпроса, може ли да очакваме нещата да се развият по подобен начин в следващите състезания, лично моето мнение е, че много трудно можем да очакваме подобно развитие на картината на шампионата в оставащите надпревари. Може би в състезания като това в Сингапур, например, където характеристиките на пистата са различни и са по-близки до тези, които имаше в Унгария. Отново Red Bull, отново Ferrari ще бъдат по-близо до Mercedes. Но да не забравяме и това, че Mercedes все още не са започнали да използват развитието на своята задвижваща система, да добавят нови агрегати, така наречените токени, в подобряването на работата на своята задвижваща система. Така че горе-долу това е, така, според мен, ключовите моменти от състезанието в Унгария. Разбира се, това е описано подробно в последния брой на списанието ни и смятам, че наистина едно прекрасно състезание, но не бива да наруши цялата картина в развитието на шампионата. За добро или лошо, това е състоянието на нещата в момента в формулата. Но пак казвам, много дребни детайли, много интересни детайли има, особено в представянето на Росберг през целия уикенд, които вероятно ще бъдат отстранени на Спа, на Монца, картината ще бъде вероятно още по-различна. Там пък характеристиките на пистата са
толкова различни от тези в Унгария, че пък отново може да има някакво разместване на силите, защото аеродинамиката е коренно различна. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.